Вандалски акт остави град Кричим без вода. Кметът на общината Атанас Калчев обяви парична награда за информация за извършителите. Неизвестни са разбили стената на местния водоем и са счупили антената, която подава сигнал към помпената станция за питейна вода. Вандалският акт доведе до спиране на водата в хиляди домакинства на територията на общината. За бързото установяване на извършителите, кметът прибегна до нестандартен метод, като обяви парична награда за достоверна информация до органите на реда. Тая постъпка просто не знам от какво е продиктувана. Вандалски акт ли е, тяхна самоинициатива ли е, или някой ги е накарал да го направят по някакви си причини. Като има такъв материален стимул, който по принцип али за всеки е важен, биха били по-благосклонни да окажат някакво съдействие с информация на органите на реда, които са ангажирани с разкриването на извършителя. Беше започнато частичното водоснабдяване и вече се премина към пълно възстановяване на водоподаването.